Принцески. Виж как се ето. Харесвате играчката? Да. Играчката от Леда Христина. На Борко е била тая играчка. Той колко е голям сега? Колко е голям Борко? На годинка и нещо, нали, Ани? Има ли годинка? Че сте хубави. Чакай накрая да се обеше с тази салфетка. И аз съм облечена като за селото ти. Ти записваш ли, мама? Ами записвам, да. Ти постоянно говориш глупости. Не знам. Красавици! Хубавиците на тати. Радвате се на играчката? Ама хубава играчка.